Здравейте хора, аз съм ProGamesBG. Мисля, че много бързо казах. Здравейте хора, аз съм ProGamesBG. Ние ще правим чип бъни чалендж с Емо, Джани Педала, извинете, и Габи. И ние ще го правим с сливи. да, и ние ще го правим с сливи. Време е да покажем една. Не с зелени и не с червени, а с жълти. И нека да почваме. Първи е Емо. Чупи бъни. Ама малко по-силно, че няма се чуваме. Чупи бъни. Габи силно. Чупи бъни. Без да ги дъвчиш обаче. Чупи бъни. Чупи бъни. Чупи бъни. Чупи ебани. Чупи бъни. Силно! Чупи бъни. Чупи бъни. Чупи бъни. Чупи бъни. Тебе и трънте стигат. Чупи бъни. Чупи бъни. Как му съм надув? Ти губиш. Силно. Не ти стигат губиш, значи стане аз и Емо. Габи на последно място, Джани на предпоследно място. Сега се борим за второ място. Чупи бъни. Сега се борим за второ място. Как съм надут? Оу! Не успях. Winner! Луз! Аз спечеля хора. Много ви харесал видеото. Сабскрайбните си и дайте лайк. И за последно представям зрителите, които участваха. Емо, Джани и Слача Габи. Много да ви е харесало и бай-бай. Кажете бай. Бай, обаче ти трябва да са наравно, що ли? Аре бай кажи бе. Аре бай кажи. Бай, обаче